Шоколадчета, аз съм Шошоти и тук при мен е DM Productions. И ако гледате този клип в Шочкобедия, това е 8 епизод на Mini Games. Ако гледате Coop Animals, това е първи епизод на Mini Games. И ако го гледате в канал на DM Productions, това е, не знам кой е там. Първи. И да, здравейте от мен, аз съм DM Productions и тук с мен е шоколадовото, шоколадово грозно. И днес това е Mini Games, за неговия канал, ченъл е, не знам кой е за епизод, за моя първи, в описанието и IP-то на сървъра, който премиум. И да, за Coop Animals първи епизод и днеска играя в някакъв премиум сървър и аз влизам в този портал с SpeedHack. Тъй? Ти вътре ли влезна? Да, където има хора. Не, тук не. Не може ето тук, в лоби 5. Аз съм вътре. Аз съм вътре, тук трябва да гледаш чата, какво трябва да се. Да, но трябва сега да ги гледаме тия идиотчета. Така, значи... Почваме. Тука... Какво трябва да се прави тук? Не знам, че ми става лошо. Аз умрях. Както и да е. You lost the challenge. Айде спрете водата, бе. Али аз съм на първо място. Какво трябва да го изяш? Да го изядеш? Ма как да го изядеш това, бе? Не знам. You lost the mini game, загубихме отново. Али аз съм на първо място. Верно ли? Да, аз съм на първо, виж Minecraft до XD. О, биеме се са. Няма се биеме. Няма се биеме, аз съм на много малко сърца. Мали, ще умра заради те, спри ма биеш, бе! Аз умрях. Добре. Аз победих. Пепито Лозанов. Аз питъп. Тук не трябва да цъкна на теб. Добре, не знам какво се прави в тези мини геймчета. Пича, пик. Убий го! Ще го тъчна! Победих, yes. Какво трябва? Хот патейто! Кой е хот патейто? Те не трябва да ти дадат картоф, ти умрял ли си? Дадоха ми картоф! Сега как да го предам? Цъкни на него. Фак! За какво ми го даде, бе? Ей, букук! Тайпа колър. Какво трябва да правя? Трябва да пишеш колър в чат. Какво? Трябва да пишеш колър в чат. Тева, тук някакви рекламки. Свърши отдавна. Какво трябва да направя тук? Да не те оцелят нещо. Така, трябва да го поставиш. Yes! Браво, ние двамата го спечелихме. Че аз съм пред теб. Не също. Луд! Ще трябва да щупиш нещо. Аз щупих. Yes. Ти успя ли? Да. Сега? Много съжалявам. Това мисля, че е джъмп малък. What? Много скромно. Тук не трябва да паднеш. Тук не трябва да паднеш, трябва да оцелиш крипър. И аз го целих. MLG аз оцелих. MLG, ProLG. И тук? Защо си толкова напред от мен? Тук какво трябва да направим? Трябва да вземеш кейк. Аз май взех. Yes, аз взех. You won. Сега? Не знам. Гледай чат. Брейк. Щупи едно торч. Трябва да го щупиш. Тук има. Ела до мене. Тук има. Щупи го. Yes! Сега? Гледай чата. Не знам. Служи си маска. Служи го. На тебе. Да, служи го. Ти спечели ли? Да, май. Не, you lost. И на мен пише. PvP. Не трябва да убиеме зомбитата. И не трябва да умираме.
Ай, не стига, че са 80 хиляди, ме трябва с брони. Ай, ще умрах. Умрях. Аз всички зомбите ги избутах и това изпечели. Аз умрях. Аз спечели. Добре, Сега, ето свърши то. 25 секунди до новия минигейм и аз ще изиграя още един, ще спирам клипа. Аз няма да спирам. Очаквайте първият giveaway на 10 сабскрайбъра в клуб. Ще бъде 10 giveaway. Да, и който спечели може да консулта малко на своето семейство, да покаже какви страхотни стъпки. Не базикам се. Ние сме само трима. Слушай го. Не! Аз къде бях далеч от тъпото дърво? Спусен е живота с теб. Тук. Аз спечели. Сега какво трябва да правим? Да крафтнеме букшелф. Аз не знам как се крафтва букшелф. Yes! Ти крафтна ли? Да, ето. Слагаш дървото горе и отдолу по средата също. Аз печелих. Yes! Аз загубих. А сега? Don't move! Какво? Какво трябва да правим той, бе? Да не мърдеш. Аз печелих. Don't move. Какво? Да не бъдеш докоснат. Не ме докосвай. Не ме докосвай. Не! Бег от тук! Аз то го докоснах 100 пъти. Аз загубих и паднах. Добре. Сега какво? Да щупиме торч. Yes! Оня си седи там и он се осъзна. Сега? Да не бъдеш оцелен. Yes, оцелих го. Ти не трябва да бъдеш оцелен. Добре, спечели. Сега и аз. И сега какво? Какво? Fuck! Да не умреш! Най-вероятно. То се подразбира, не ме питай винаги, клипа ще става. Спечели. Имам почивка малко. Този джъмп много мрази. Ей, май! Yes, печели. После? Аз загубих. Да. Джъмпи. Мамука! Ние с двамата само спечелихме, не е точно. Спечелих ли? Да. Спечелих. Сега какво да правя? Сега може да направиш супа. Аз служих се добре. Yes. Но то не мога да си го сложа, бе. Пише ми, съм загубил. И на мене. Може би не трябва да направя така. Не знам какво трябва. Сега трябва да направя. Get a slice. Yes! Как да я умрях, бе? Не, спечелихме всичките. И аз спечелих. Което става? Какво? Какво трябва да правя, бе? Аз загубих. Няма значение, поне съм в топ 3. Yes! Един аз го спечелих това. Май аз. От тази песен много ме кефи. Това е като следващия минигейм с Minerware. Я паднах от лората. Я си един като мод Джей. Don't die, пише Don't die. То ще ме убие най-вероятно. Омага. Бах ти бъга, бе. Don't die. Нема. Усипи после. Добре, да. Добре. Кой ще спечели, аз или той? Yes! И това беше за клипа. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за GameGameDux, абонирайте за мен, Shortcut.bg, абонирайте се за Club Animals.bg и благодаря, че гледахте. Довиждане. Нямам ли кажеш чао? Чао.